Как се използва таблицата за награди? Похвалата и окуражаването са най-добрия начин да научите детето да се държи правилно. Когато детето навърши 4 или 5 години, наградите могат да се използват, за да стимулират добро поведение. Готови таблици за награди могат да се разпечатат от интернет. Ако от друга страна направите въпросната таблица заедно с детето, това би провокирало интереса му и би довело до по-добро разбиране на задачата. Детето може само да оцвети таблицата, да залепи любимите стикери. Когато се държи прилично в рамките на определения период от време, това се отбелязва в таблицата за награди. Друг начин да ангажирате интереса на детето към таблицата е да го окуражите да залепи само стикера и да отбележи с химикал периода.